Сега ще спечелим с реактора. 6, 5, изи, изи! Ние actually загубихме от реактор. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод на Among Us, където ще играя като неутрален през цялото време. Какво значи това? Че освен, че ще има двама импостери и още крюмейтове с различни способности, аз ще бъда неутрален убиец, който трябва да си спечели игрите сам. А предварително искам да ви кажа, че това са най-добрите игри, които съм правил. Така че сигурно се сещате какво се е случило. Разбира се, ако желаете още епизоди на Among Us, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, какво ще бъдем сега? Неутрален. Ще съм хакер. Добре. Интересно. Това нямам представа какво прави. А! Току-що Фокса се самоуби в мен! Беше бързо. Току-що Фокса се самоуби в мен! Това ще кажа. Той те е геснал. Радвам пах, ти ма умника, брат! Само гледам как краката му минават покрай мен в тъмнината и изведнъж блюп. А преди това бяхме само аз и той. Освен ако някой не се е намесил. Къде е трупа? Аз не съм напълно сигурен в това. Аз затъм отребах към електрика и видях бутона и го наспомих. Добре. Не корка. Човек! Нямаше никой около мен! Нямаше дойде към лаборатория, бе. Вярвам Фокс да се самоубия така в началото. Бях някакъв с мега дебел скин до мене. Леле! Фокс, върни се от мъртвите и кажи, че се самоубих, глупак! Сега ме съсва заради тебе! Върни се от мъртвите! Някой да го съживи тоя! Амено, дори ме! Той е точно на врата на електрика умрел. Който си хори го съжи. Момента, в който светлините тръгнаха да загасят, видях как се доближи до мен и нямаше никой. Освен ако някой в бързината, ма то стана толкова бързо, че не вярвам някой да се телепортира. Кой отиде надясно? Как ще ще ме изтроли тоя? Така. Трябва да разбера какво ми правят нещата. Мимика не знам. Как 100% ще разбърка... квестовете на останалите, но... така, мимикът не знам какво прави. Я да видим. Ще дойда тук. Аха! Мога да се превръщам в тях. Добре! Опаля! Някой няма ли да включи нещо? Добре. Нека погледаме малко камери. Малокса и менчето влизат вътре. Опа! Той яско зави. Белчо излиза отдолу. Ана, брат. Не виден съм. Оу, импостерите са слаби, няма килове. Малокса, видя ли нещо? Аха. Венци, да кажеш нещо? Да, Венци, дай ще кажеш. Венци, нещо да кажеш. Какво е станало? Какво е станало? Излезе от вент, какво е станало? Излезе от вент. Не съм? А, не бе. Е, къде? Къде? Communications. И сме с Малокса, а Малокса не потвърждава. Аз видях на камери менчето и Малокса, да. Бяхте на офис. Аз съм... аз от лявата част не съм излязал, Елчо и... кой беше с него? Кой беше с тебе, Елчо? Ми аз бях само, се разминахме с... значи, Борката... Шадова беше там и Белч. И аз оттам дойдох. Чакай малко сега. Само се разминах с тебе. Не знам откъде си дошъл. Значи аз си направих долу на бойлер рума, след което на О2.
И оттам се качих на security, борката беше на security и ми го остави в момента сам аз. Не знам, бях с вас двамата. Не, аз тебе се разминах за половин секунда. Да. Е, сега половин секунда. Преди това си, след това си бил във вентър, нали? Да. Долу се разбирахме преди 10-15 секунди, това е брат. Не забравяйте, че има Честър! Не забравяйте, че има Честър! Какво честове, ле? Има Честър! Чакай, ей, какво стана? Има честове! Има честове! Чакай, не се взе кулата! Дропнете го той, муче. Трябва да направя някое убийство. Но по-внимателно. Таск бара е изключен. Добре. Нямам кил все още. Ще поизчакам тук. Ще отида нагоре. Оп. Айде, бързо. Така. Айде, викнете нещо, бе! А, здравей, Менко. Моля ти се, не отивай натам. Викнете нещо, бе, викнете нещо! Здрасти, готио, не ме убивай. Така... Готио. А защо не репортват телата? Какво стана? О, не, някой го е съживил. О, не, god damn. Венци? Какво? Чакай! Венци беше жив! Венци беше жив пред мен! Как е мъртъв? Какво? Така, значи, тук що... Ако математиката ме е правилна... Чакай! Тук що Венци си тръгна от труп прав? В смисъл, Венци си тръгна от труп, но Венци е мъртъв! Ма той умрял, ма! Какво се случва? Чакай, щом сме трима и още сме живи, значи има един импостър. Явно? Което не знам как става. Не знам, но... така... Чакай! Готио беше на камери с... Ма то умрял вече. Да, чакай! Готио беше на камери с менчето! И двамата са мъртви! Венци тук що си тръгна от труп! От трупа на борката! Какво се случва? Чакай, как така трупа на борката стръгна? Как видял си трупа на борката? Не, видях Венци да си тръгва от трупа на борката, а Венци е мъртъв! А какво се случва? Не знам! Значи, слушай сега! Значи, аз си направих си уепън, отидох, довърших си тасковете в офис и отидох на секюрити. Там се разминах с Готио, който беше на камери, а пък менчето дойде отдолу, мисля, че. Басе, имаш ли още таскове? Още един имам само. Аха, къде ти? Лаборатория съм. На скана. Добре. Така, в момента, най-вероятно в играта, ако не сме изгонили, или ако не е умрал импостера, трябва да има един неутрален също така. Знам. Това ама при... Има ли вампири и такива въркулаци и глупости? Има глич. Който обърква тасковете, доколкото знам.
Но при... А... Според мен е по-скоро единия импостър е убил... Знаеш какво може да е станало? Единия импостър първо де е убил другия... неутралният де е убил импостъра и след това другия импостър де е убил неутралния. И в момента да има един импостър най-вероятно. Не знам, не знам, просто спекулации. Но... Мисля, че... Знаем... Изключваме ли варианта... Изключваме варианта, че такова има два импостъра, нали така? Ами... Тото играта ще да свърши. Да, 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 да. Да, играта ще да свърши. Значи има и неутрален със сигурност един. Ама имаме ли джестър? Имаме джестър, да. Неутралният може да е джестър и да спечели играта. Ама чакай, той трябва да бъде кикнат за да спечели. Еми... О, фак. Ако кикнем, джестъра, брат, скипвам просто. Ако вотнем джестъра, губим играта. Не ме убивай, не ме убивай, не ме убивай, не ме убивай. Мисля, че има снич, мисля, че има снич. Аз се махам. Така. What? Елчо? Да? Кво направи тук що? Брат, даже не съм ви видях, изобщо не ми се прави. Ти в момента си неутралния, който убива, а аз съм импостера, брат. Така че ай, ти мизери! Който успее да убие! Тъпото е, знаеш ли какво? Ти като си неутрален брат, твоя таймер за такова, за кил е по-малък от моя и ти можеш да ме убиеш. Извадур! Ела тука! И ти уби другия импостър. А ти какво си? Импостър съм брат. Аха! Ела ми под ножа! Мале колко съм зле. Ела тука! Ела, няма да избягаш. Няма да избягаш. Не, няма. Това знаеш какво? Не. Не мога да... Не можеш. Умираш. Умираш, Свадур. Не. Няма къде да бягаш. Мъртъв си, нали знаеш? Три. Две. Едно. Не ми работи! Човек. Не ми работи! Ебавам се, бе! Умри! Айде! Само да кажа, Елчо! Елчо Малокс! Елчо Малокс! Защо филма? Така, какво ще бъда сега? Неутрален! Коя неутрална роля? Трябва да ги заразя. Окей. Започваме с заразяването. Така. Нека заразим някой, не знам кой заразих. Радвам се, че съм жив. Абе, крадеца. Мамка му. Да, нямам идея какво стана. Аз спамех репорта. Някой видя ли крадеца? Тук що мина до мен, само това знам. Не, аз бях аз видях към тебе. Електрикъл и тук ми влязах в електрикъл. Чакай, стоп. Елчо също е в електрикъл, нали така? Готио отиде към лаборатория. Готио е в лаборатория, предполагам вече. А пък Елчо е някъде вече на входа на електрикъл или вътре. Буквално като го убиха репорт на се част секундата, защото намеме свет на сино. Да, аз спамех фул репорт. Аз винаги така спамя. Отиваш на електрикъл и спамиш ли? Не, аз винаги спамя репорт бутона, аз не бях на електрикъл, аз ходих наляво надясно точно под спейсшипа. Защо? Просто така, не ми се влизаше вътре. Като гасят лампите, по принцип е малко тъпо да репортваш така, защото не може видиш никой. Аз мисля, че няма да взем никаква информация от тук. Да, ясно. Единственото, което знаме, че Елчо, Менчето и Готио не са направили кила. И аз! Ама се ти къде си? Нали се разбирах, бебе, пич! Възможно. Добре. Аз съм леко бурира. Така...
Проблема е, че не съм сигурен дали заразих Фокса или някой друг. Така че... аз трябва да фейквам. God damn! Забравих. Мога да си поседя тук тогава. И нека се върнем. Ето насам. Да, трябва да зарази абсолютно всички. Включително импостерите. Охо. Така. Някъде показва ли ми колко съм заразил обаче? Не. Добре. Дърпаме кофата и потегляме нагоре. Елчо, здравей, не ме убивай. Заразен си, а те ми сфеткат в черно. Така... Стинвай се разминава оттам. Напуснаха ме. Мога да вентвам, доколкото виждам. Стинвай идва надолу. Отивам да го заразя. Ела, Стинвай, ще ти вкарам бацили. А, и бургера е тука, здравей. Заразен си. Тела... Не! Не, ти не ме убивай, ти не ме убивай. Мора ти се, не ме убивай. Бъди добър бургер. Така. 6, не намирайте тела, браво. Опа. Така, заразен. 3 мъчети, Доста са вече. Готвя, здравей. Айде да не ме убиеш само. Така, Фокса. И Фокса е заразен. А така, добър Фокс. Има ли тела? Няма тела! Леле майко! Да видим кой къде е тогава. Горе в офис има двама? Менче, здравей. Заразен. Фокса заразен. Тук показва ли ми кой какъв... Тук показва ли ми кой е заразен и кой не? Немай. После на мита ще видим. Оп, току-що някой умря. Така. Здрасти, Елчо. Админ Електрикъл. Този е умрял някъде отвън обаче. God damn. Мисля, че ще мога да спечеля. Къде е кил? Кила е на около 15 секунди, защото бях на Vitals, когато той умря. Добре, къде? Кажете си кой къде е? Елчо, ти откъде дойде? От Weapons. Кила е точно там. Нещо да имаш да ни казваш! Брат, тогава за какво да казвам, че идвам от Weapons? И менчето къде е също? А, къде беше? Той се разминахме заедно, бе. Преди да... Бях долу на бойлера. Изпозаразил всички. Е, въртях тук. О, чакай, той има още един кил. Как крадец е умрял? Крадец е умрял първи рунд още. Ама, крадец е умрял де, бе. Ох. Брат, аз чуя, какво става? Добре. Ставам ми само готчо, by the way. Даже бих клирнал готчо до края на играта. Да, бе. Често казано, не знам, аз видях абсолютно всички, кила буквално е разплёкан на среднищото. В смисъл, е така, видях на това, кажи го. Значи, импостерите са импостери, които не могат да играят. Да. Бих предположил, че Бурира е един импостер. Ами, не, брат, на цели, не съм аз импостер. Скип, защото сме 7, но това е... Аз ако умра, значи не е бургера. Ей. Оле. За малко. За малко? Трябва ми господин Готио, който Фокса казва, че е клир. И Фокса трябва да убия. Така. Следваме динозавърчето. Фокс, здравей. Така. Той какво прави? Ей, сега ще мога да започна да убивам след 3, 2, 1. Готово. И сега, време е да започна да се крием. И да убивам. Малко по малко. Охо, имам вижън.
Здравей, Фокс. Здравей, Елчо. Така, браво, Елчо. Фокс, не стой след мен, не стой след мен. Моля ти се, моля ти се, моля ти се. Отивам в офис. Я да видим. Да не забравяме, че те си вършат тасковете през това време. О, лад, има 2 кила. О, не, има 2 кила. Трябва да убия един импостър задължително. О, майко мила! Буквално преди малко ги видях живи! Добре! Много интересно. И всичко така... това... И всичко това само защото не застрелях бургера. Има неща, които... мога да кажа и неща, които не мога да кажа обаче. Сега... Добре, добре, Менко беше един. Добре. Мога да умъртвам. Беше. Няма значение, просто Менко беше един, брат. Той е... Нали са, свикнали сме да виждаме мъртви импостери вече. Чакай, това значи, че аз... Чакай. Да. Върклак или вампир мога го изгърбил. Ама нима... Оу, фак! Защото аз видях на камерите как Менко убива Фокса, разбирате ли? Ай, той е поземна карма! Добре, аз се притестих обаче. Благодарим ти, Менко, благодарим ти. Така че явно се остава един, мисля, че. И... Чакай, добре, ака чакай, чакай, къде... Я кажи къде го изгърбил, за да... Са, това с Менко... Не знам. Не знам. Кога значи не знам, къде го убил? Ти ли го убил, бе, брат? За какво цяло значи, видял, видял е тялото! Видял си тялото! Слушай сега! Ако съм го убил, аз няма да си казвам, брат. По този начин, разбираш ли? В момента не казваш, че не си го убил. В момента казвам, че може би го убих аз. Ама не точно, брат, разбираш ли? Ти съм, убих го за ваше добро, окей? Шерифа, добре. За... О, някой ще ме гесне. Или си шериф, си или си там... Аз има още един, не дей го казвам, моля ти, има още един. Има още някой, който трябва да кикнем. Има някой или импостор, или идея, знам. Вълк ли, аз не знам кой е, защото не съм видял никой. Кой къде е сега? Аз цяла игра обикалях в тъмното и този път никой не съм видял. Сега, единия убит е Шадуа. Фокса. Да, Менко, литерали Менко го уби. И аз после отидох и го прикинах. А те кои могат да гесват реално, че тикът се изказа? Не знам. Той има само, мисля, един с такава роля има. Явно никой не мога гесва, защото не съм... Всички неутрални, които могат да убият и импостерите, които могат да убият. Значи или импостерът е малумен, или... Да, също или... не знам. Аре, аз си признай да свърваме. А импостерите може да са мъртви и да има само един там неутрален. Не знам, брат. Смисъл, чакай, бургера каза, че е застрелил само един. Аз мисля, че не мога да стрелвам повече хора. Реално той е убил единия импостър и след това е убил импостъра, така че има още един импостър. Елчо, нещо... Чай да ти фърля малко. Не бе, брат. Казвам, че смисъл не е защо да има двама импостъри останали живи. Защото отдебе беше аз бях джестър и нямаше живи импостъри. Даде, но не сме кикнали единия импостър. А щом Фокса клирваше Готю, не го па... Стинуей. Не бе, крадеца може, крадеца може да бил това другия импостър. Защото нали той умря в началото. Няма как да умре в началото. What the fuck? Нали крадеца умря още в началото? Да, ама той няма как да умре още в началото. Дори де... Смисъл... Не мисля, че в началото има как да умреш. Не знам, още един някъде. Неутралния може да го описе това. Трябва да убием Готио. Или Елчо. Аз ще седя далеч от тези двамата. Спряха тока. Бургера е шериф. Така че... Чакайте малко. Те ще спечелят с таскове. Няма да имам време. Един в офис. За кой беше този бутон? Така го усещам. Така. Кой има да ми кажеш? Сега. Слушате ли ма? Не, слушаме. Ма, трябва да ви кажа нещо. Видях нещо.
Не може, имам време да гласувам. Значи трябва да ви разкажа. Всичко започна, когато бях малък. Ходях на една експедиция. Това е накратко бял човек. Е, не. А така! Защо? Защо ли? Защо, брат? Защото си минах таскоите. Ясно, бе. Късно е. А, Елчо май си използва умението преди да го кипне! Елчо! Кипвайте бързо, бе! Не! Чакай, бе, какво... What? Не бе, червено ти името, аз съм снич, бе. Аз мислиш, че убиш мене, като ти казах. Не бе, брат, аз не съм убил никой. Кеквай, стирвай! Стирвай! А, не, той го изплачай, той го изплачай. Добре, чил сме, чил сме. Люся, Белчо, името си е червено, аз минах всички. Такова, снич съм. И най-забавното е, че пред последния рунд исках да свърша последния таск. И буквално таймера беше 3, 2, 1 и вие намерихте трупа. Ау! Буквално на едно врата. И трябваше сега рунда почна да бягам до там и обратно тече, да. Накратко, снич съм, най-после оцелях до края. За първи път си минах таскоите. И да, то е. Еми, GG. Господи, стиме. Не си, Белчо, не си импостър. Той си го каза. Не знам какво си, брат, може да си... Аз вярвам на Фокса, че готио е клир, така че... Аз тук живея в стрес. Последния рунд се викам, някой му припали вътре. Има и Волта, брат. Стиме. Волта е за готио да се свърша. Брат, мислих си да ме отчекати! Му говоря на Фокса! Не ме интересува, че беше пред камерите! Какво да те убия и те болтата! Менче, ти беше импостър, нали? Да! Честно, буриера бетнах се, че... Между другото, знаех, че е Белчо още от преди 3 рунда. От преди 3... Тя чума е тясно си грани. Чао. Тишна, тишна. Моля. Ела! Нямате репорт, нямате такова? Ела, Стинвей! Ела, не си си свършил тасковете! Тихо. Молчи, бе. Ела! Най-с таскоите. Няма на къде да бягаш. Айде бе! Лягайте долу! Като много знаете да говорите, заразих ви всичките и ви изтрепах. Оу, да! 1000 IQ, брат. Леле. Че някой от вас е чумав, ама не знаеш кой. Да, да. Леле. Уля-ля. Тези игри ще останат в историята. Надявам се да ви е харесал епизода. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.